Здравейте хора, това е четвъртия епизод. Второ, това е нещо като втора част на майнинг, която ще ми не остане. И да, ден път си бях взел айтемите. Къде ще... Ага, да. Както знаете, бях умрял. И сега си взех айтемите. Страхотно! Айде. И нека сложим кол и нека се пече. И там виждам крипър. Надявам се той да не ме вижда. Това активизирам някакво огромен късмет. Късмет, който ми за първи път хора. Някакво крипър избухна и аз се целях. Ой, сега да, аз като съм бил на пълна кръв, не съм оцелявал, а сега като бях на няколко бутчета и няколко сърца оцелях. Айде се вчим натак. Някакъв брутален майтак. Добре, ще вземем пушката. Ще беше просто брутално. Сега, майншафт. Тя се вземем бича. Ще ми слага по безопасно. Так. Не знам, че нищо не виждате. И аз не виждам като тяло. Ей, тази чакаме. Къде ма стреляте? Добре, сега не се махам. Добре, слизам пепара, направо. Добре, рън, добре, изключвам ги. Само си рефрешна кръвта. Нищо сега не стана. Да, втора част на майнинг епизодчето. То започна третия епизод. Надявам да намерим някой ценна вода. Така, всички са ценни. О, това е злато. Страхотно. Какво ли ми? Дайте не знам. Това е било на так. Добре. Добре, кабичи, точно цвят. И следващия епизод вече евентуално, няма евентуално, направо, точно направо. Ей, тук накъде бяха. Ей, тук накъде видяха. Шахтно от мене. Да го бера този айрон, защото този желязо. Добре. Тук гледаме насам. Така. И той уран. Вече колко ран имаме? 4, аз чаках да имаме 3. Вероятен рекорд.
идеално. Сега отивам в майншафта. Трахват на малко супер битни. Добре. Няма повече. Къде сме? Майншафт. И си схабихме торчовете. Това е размисъл. Ще обирам вече цени, защото ми трябва. Да, аз газа. 5. 6. Тук е бък. Разбира се. Тук има доста неща. Има доста вау! Ето това е. 3 диаманта. Истината. Добре. Супер е. Да си направим майнинг търтъл. О, да. Майнинг търтъл си направим. Тук ще го вземем. Къде ще го запълним? Да, инвентаря ни запълним. Имам 3 диаманта. А там виждаме емералди и айрон. Определено ги виждам. И сега не искам погледно. Много се да не тема точно тук. Да, и сега идвам за мъж. Само се един кара. Добре, разбра се. Колко ли е? Да, не мога да взема. Той искам да видя колко е. Съчетание на шиловачи. Добре. Твърдо решен съм. Виж, твърдо решен съм. Да взема. Ето се направя. Добре, сега се вържам. Всъщност, да, тикет се казва Емералд. В Фуда Биски беше къде кажеш Грин Сафир, за които се бъркам. Добре, нататък нахо. Добре, махнахме фотката. Опни сме открили тъмстен. Тъмстен не е толкова. Да вържим. С 3 диаманта не се иска просто да спомислям, че съм наплава или дола. Добре, това лапсо е били. Това е тулко за лапсо е били. Сега се глушвам се да помня инвентара с николит. Да. Еми не няма да. Ще ми трябва да. Много сложим.
и колса, май единствените роди, които да му се вземат тази дървена пилка. Добре. Сега върви хубаво. Имам 3 диаманта. И да, разгледахме курсата. Колко са може? А не. Мисля. Ами добре, не мисля, че това. Благодаря, че ме гледахте. Ако сте DJ Game и чао!